Кандидатът на РЗС за кмет на Русе Пламен Цветков посети Николово, където разговаря с местните жители за проблемите на общината. Той представи и кандидата за кмет на Николово Цветелин Панков. Искам да слушам вашия глас, да слушам вашите идеи, а ние от другата страна да кажем това може ли да стане или не може ли да стане. Тук на това място сигурно ще дойдат много кандидати за кметове и на село Николово, и на община Русе. Сигурно всички ще говорят, ще направим това и една безкрайна редица от обещания. Аз бих казал в това отношение следното, че могат да се направят доста неща за населените места, но само ако разполагаме с нужния ресурс. Много труд, с желание и с работа и всеотдаване предполагам да се справим с проблемите. Купуването и продаването на гласове е престъпление.